Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играм GTA 5 синглплеер и понеже не успях да намеря мод на супергерой, който да ми допадне, затова просто ще разгледаме един рандом мод, който доста ми хареса. Така че да се приземяваме и да започваме, може би вече сте го чували този мод, но аз да ви го покажа. Той се казва Jumper, реално това е един телепорт, който е много як и има много опции. Когато включите само първото нещо, телепорта, той е на един и същи радиус постоянно и това много не ми допада, защото дори не виждам края му и не знам къде ще бъда телепортиран. Ако искате обаче да го промените това, просто цъкате аутото и вече сами може да определяте вашата позиция на телепорт. Така, да речем в превозното средство, ето вътре съм. Само че не съм като шофьор, а винаги ме телепортира като пасенджър, което не ми много харесва, но все пак е яка опция. Друго, което ми харесва е slow motion, понеже той не е постоянен slow motion, а е slow motion само когато се телепортирате. Така, да речем сега се телепортна пред този бус и виждате имате време да реагирате, понеже времето ви се забавя, той дори спря. Добре, ето сега идва кола. Той я пазави. Добре, ето пак пред автобуса. Телепортвам се, виждам го и веднага бягам. Мен лично ми харесва, понеже по този начин мога да избягвам някои опасности. Така, изключваме го и имаме Open Portal. Какво представлява това? Мястото, на което се намирате в момента, реално представлява първият портал и мястото, където ще се телепортирате, е вторият портал. Така, аз обичам да си правя много шегички с колите по този начин. Само че да изберем някоя по-такава улица. Да речем ето тук и на покрива на тази къща. Ето така, сега отворихме портал. Аз съм точно на ръба. Когато тия потеглят, колата ще бъде телепортирана тук. Това обаче не работи, ако колите се движат с твърде бърза скорост. Оп, ето това се телепортира и изпадна. Този не успя. Този пък изобщо не го хвана дори. Добре. Яка опция, която обаче трябва да знаете как да използвате. Ето да речем тук точно пред колата и на покрива на тази къща. Сега ще изчакаме да стане зелено и предполагам и двете коли ще бъдат телепортирани тук. Така, да видим. Опа, защо ми се включи Window мода, бе? Хайде потегляйте, няма да ви чакам. О, мога дори в това да се телепортна, не го знаех. те хората минават, дали пък някой от пешеходците няма да го днесе? Добре, подминаха го. Така, през това време да включа ето това и да изчакам да тръгнат. Хайде! Ето че потеглиха! Бум! Тук си! Бум! Тук си! Тия вече се засилиха и няма да успеят да минат, понеже са с твърде висока скорост. Стоп, и той мина. И той я. Добре, така много обичам да си правя шегички. Изключваме го това обаче и да оставим рагдола. Една от любимите ми опции на този мод. Да речем падам от тук. То пък падна като хората, а това не трябва да се случва. Много обичам, когато кола ме блъсне и аз се телепортна с този рагдол. Чайте сега. Айде, блъснете ме, моля ви се, блъснете ме. Их, никой не ме блъска, бе, защо, бе? Толкова ли е трудно да се самоубия? Какво става? Никой не иска да ме блъсне. Айде, кой? Защо не могат да намеря на кръстовище някой да ме сгази? Мразя си живота. Никой ли няма да тръгне, сериозно? Хайде! Добре, сгази ме ти, моля ти се. Дори този спря! Хайде! Добре, просто се качих на някакъв покрив, който е по-висок, за да ви покажа как работи рагдола. Реално, докато падате и се телепортирате, вашият падащ ефект се телепортира с вас. Именно, рагдола си, както си е бил винаги. Така, да го изключим сега и да продължим с следващите неща, като Visual менюто. От тук може да смените цветът на смолка, например искате да го направите червен, да речем само 10. Включвате го това, цъкате Set Smoke Color, телепортирате се и виждате червеният ефект, който мен лично ме кефи. Така, освен това, ако знаете комбинациите, може да си го комбинирате. Ако направим всичкото на 10, мисля, че трябва да стане сив ефект. Не съм много сигурен, няма да видим. Да, точно така сив ефект направихме. По този начин може да си играете и да си правите цвета какъвто си искате. Така, друго какво имаме тук обаче, тия неща не са толкова важни.
Може да смените и цветът на курсората, ако искате, но аз лично не би го пипал. Имате и дилей на телепорта, именно нашият беше на 50 и нещо, но аз ще го направя на 0 и по този начин ще мога да се телепортирам моментално, след като съм се телепортирал. Ако го направите на 499, тогава вече става по-бавно. Ето така, слагам го на 0, бум, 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 постоянно. Е, не става обаче да го задържам, трябва да го цъкам постоянно и... Това е малко гадно, но пък ми харесва. Мале! Ни учадихме цялата улица. Супер! Дете за пример съм. Тук вече имаме някакви други простоти, които изобщо не ни интересуват за този мод. И да, това е като цяло. На мен лично ми хареса мода, понеже не е нищо сложно. Инсталирате го и дори мода го изключвате и включвате по всяко едно време. И не представлява някаква трудност, която ще товари играта ви. Като например Spider-Man модът, който понякога дори... Умрях, аз съм жив труп. Умрях и съм жив. Вау. До сега не бях бъгвал GTA, но за първи път това се случи. Интересно. Вау. За пореден път. Коя ли игра не бъгнах тая година? Аз ги съсипах тия игри. Жалко. Еми пичове, това ще бъде всичко от днешният клип, надявам се да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сетите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и върви, че гледате. Бай бай!